Този поздрав е специално направен за Надя Асенова, за най-добрата работи с Европа, честно и свободно, цяла България и цяла Европа. Има къща повод и най-красивите деца Сла и принцесата Фатма. Алелелеле, лелеле, алелелеле, лелеле, лелелелелелеле, земра помучане. Ала, хей! Алелелеле, лелеле, алелелеле, лелеле, лелелелелеле, земра помучане. Всяка майка Надя Асенова не ражда на нея все и върви на мощни обороти. Всяка иска, но не и всеки може като нея. Ефтино купува, ефтино продава. Късмета и върви, и винаги ще върви. И специално за малката принцеса, за Фатма, най-красивата в Първо май. Родена е с късмет и радости за малкия принц, за Слай, за шампиона на Първо май. Вали гърми и се върви